В едно обикновено училище, скрито между две шумни улици и едно старо иглолисно дърво, живееха две необикновени момичета. Всички ги познаваха, някои ги харесваха тайно, други открито, а трети просто ги следяха с очи, без да осъзнават, че са свидетели на малка магия. Вики беше момичето с късата кафява коса, която винаги носеше пусната, сякаш всеки косъм беше малък извор на самоувереност. Тя обичаше да се облича като Мери не защото й липсваше собствен стил, а защото между тях имаше онова рядко приятелство, което кара хората да се настройват на една честота. Където и да влезеше Вики, хората се обръщаха. Тя имаше онова присъствие, което не може да се научи от книга. Мери, от своя страна, имаше дълга руса коса, която блестеше под училищните лампи като слънце, проникнало през прозорец. Тя носеше със себе си топлина, смях и онази особена лъчезарност, която можеше да освети дори най-сивия ден. Беше закачлива, весела и почти винаги на телефона си. Но дори така, тя можеше да чуе всеки шепот, да усети всяка емоция и да напълни стаята с хубава енергия. Но най-особеното място, където се случваше истинската магия, беше стаичката на фелшерката. Тя не беше просто медицинско лице. Наричаха я фелшерката на чудесата. Вики и Мери ходеха при нея почти всеки ден. Понякога по истинска причина, главоболие, болка в корема или просто нужда от малка пауза. Но най-често за разговори. Трите можеха да обсъждат всичко, от тайните на приятелството и първите тръпки до новите трендове в мрежите.